Здравейте, госпожо Врачки. Здравей, дете, какво искаш да направя за теб? Днес искам да ви питам няколко неща. Първото е какви оценки ще имам в училище. Ще имаш само шестици и нищо друго. Как ще се казва моята любов? Той ще се казва Илиян. През тези дни другото ми нещо, което искам да питам е дали ще се случи нещо интересно и какво ще е то? Явно ще се случи, така казва топката. Дори почна да пилка. А какво ще е? Ще имаш кукла. Кажи сега. Как? Кукла? Как кукла? Не така, дете, аз не те лъжа. Къде ще е тя и кога ще пристигне? И къде е тя? Сега ще видя. Скоро. Ето, чули? Ето. Кукла. Госпожо, каква сте ви? Аз съм просто врачка. Откъде дойде тази кукла изведейца? Не знам. Може би е паднала от камина. Госпожо, вие сте луда. Не мога повече. Вие сте луда. Няма повече да ходя на врачки. Само как се хвана.